Изписах толкова рими за моите хора и среда. Посмяхме се задружно и реших да продължа. Както си седях и чеше голото си теме, помислих си, че трябва да направя и за мене. Нали провъзгласих се аз един ден за МС. Пък никой нищо тук не знае за живота ми. Родих се в малък град, леко скучен, нищо вау, но живота постепенно ми превърна се в сериал. По принцип скромен тип бях още от дете. Обичах да си пея, да, удаваше ми се. Смешно беше, че вместо детска сладка песен аз запявах Миле Китич с моя глас небесен. Но не след дълго трябваше стила да променя. Не можех аз да блесна с бясна чалга в града. Реших ще ставам рапър, че нали той беше мода. От спенснята и шамара черпех аз изгода. Но как се става рапър без звучно име днес? Трябваше за той да помисля с интерес. Помня ко съм викаха ми още от дете. Реших, че доста звучно ще е моето прозвище. МС Косама реших да е моя рап герой. И не може той така да си остане в застой. Реших, че ще напише звучна бясна простотия. Първата ми песен кръстих антиселяния. Но както и да е, живота просто продължи. Рап кариерата залезе, нова шматка се роди. И след лутане година-две в нашата съседка завърна се една звезда да стане фолк-отрепка. В местна кръчма аз реших да хвана микрофона, да изпея песен две, пък да стане и купона. Всичко почна на шега, но разви се тази история и аз превърнах се в певеца от Виктория. Беше хубаво, признавам, как изкарвах си познай. За мене нощния живот си беше пълен рай. Обичах да си пея чалга и да съм в дуета. Извадех ли късмет, боцках всичко аз наред. Ще кажа две-три думи за моята дружина, с които паснахме си като дупе и куприна. 20 коча пренебрегнати от нежни женски длани. Или може би защото бяхме просто калпазани. И не бяхме по природа изящни романтици, но всички ни мечтаехме за палави игрици. Уви, в главите бяха само фитнес и кютек. Затова интимния живот ни беше пълен спек. Реших един прекрасен ден да блесна от тълпата на Рам. Аз кухарката и право в механата бях загледал аз девойка симпатична до уши. Защо ли песента ми не успя да я плени? Тогава аз разбрах, че енергия хабя. С песени цветя не става, трябва си пара. Романса изпари се в мен точно на мига. И аз идиот останах от тогава до сега. Но вселената погледна ми и каза: имам план. Щом не щеш да си ерген, ще попаднеш ти в капан. И не мина много време, как ли стана не разбрах. Залюбих психоложка и направо я в таса. Нали си бях наивен и лекичко влюбчив. Ожених се по дяволите, аз за норматив. Напуснах аз страната, оставяйки назад трагенския живот и взех, че станах психопат. С подробности не искам да влизам, а сега, че почнали ще трябва нова песен да творя. Приключи моята сага след 2 на 10 години. Ако тръгна да се женя пак, моля те, гемни ме. Но както и да е, реших, че пак ще съм ерген. За бизнес и идеи жаден, яко зарибен. Попаднах аз в секта на известен бизнесмен. Че нали да разбера за какво съм аз роден. На събитието хора успешни с пари и всеки с мотивация да печели и твори. А нашето момче да не вземе да изпусне години, той на сухо иска малко да разпусне. И както той стоях сред тъпа на безизвестна, към мен дойде девойка и си казах ще я тресна. Уж за бизнес бях отишъл да уча на теория. Не щеш ли пак увякох се в любовна еуфория? И стана тя такава. Осъзнавам доста ясно, че стоя по смерак, но врата ще ни е тясно. Но не се оплаквам, просто казвам на шега. Да се върна в България, купнея аз сега.